проект, в който вложих цялата си душа. Така определя тунджанката Стоянка Христакиева своята първа самостоятелна изложба. Свят на Таня, следя нейното развитие като художник и съм изключително впечатлена от нейния талант и вдъхновение. Таня нарисува първата си картина, наречена Зора, преди 11 месеца. И с тази картина се отключи нейното творческо разгръщане. През този период тя направи голям скок в своето художествено творческо развитие. Скрития в нея художник се разкри. Днес ние можем да видим неговото богатство в картините на тази изложба, картини, от които стои светлина, настроение, свежест, живот. Благодарение на своя талант и творческо вдъхновение, Таня нарисува много картини. Тя рисува с жива, спонтанна линия и лека маска, които със всяка картина все по-отчетливо очертават характерен художествено-творчески почерк. Още в първата картина на Таня Зора се вижда нейния уникален художествен усет в изобразяването на светлината на утрото, вдъхновяващото състояние на природата в началото на един нов ден. Тя показва своите художествено-творчески изобразителни заложби, показва умение в композирането. Няма по-силна мотивация от това да виждам искрата в очите на приятелите си. Въпрос на усещане няма. Планиране в картините ми, споделя още жената, хванала четка в ръка само преди 11 месеца, а подреди изложба с близо 50 платна. Скъпи приятели, уважаеми колеги и гости,
Добре дошли на моята първа самостоятелна изложба Зора. Изключително съм щастлива, че успях да реализирам тази изложба, защото това е проект, в който вложих изцяло душата си. И той стана факт благодарение на всички вас. Точно преди 11 месеца една дама, при вида на втората ми картина, каза: изложба ще има. И така запали искрата, че ето го резултатът. Искам да благодаря на нея, Диана Радева, на всеки един от вас, за това, че отделихте от времето си, за да споделите с мен това преживяване. На семейството ми, на родителите, на съпруга ми, за подкрепата и търпението, с което ме ограждат. На сина ми, че прилетя 3000 км, за да е с нас тази вечер, в този вълнуващ за мен момент. И тук ще спра да изреждам, защото ще пропусна някого, а не искам. Но искам да поканя до мен да застане жената, която ми подари и това платно. Нарекох го Зора, без дори да подозирам, че това ще е зората на моя творчески път. Ели Василева, заповядай ме много. Аз преди малко казах на Таня, само за 2 минути да се включи, че след като видях всичко на куп, така аранжирано, бих е кръстила полета на душата. Беше много скоро и от това бяло специално. Когато виждаш хората около себе си, докато организирах изложбата, всъщност се оказа, че аз съм заобиколена от хора, които са имали нужда от подобен тип събития. А когато виждаш желанието им за резултати, не спира и устрема ти да твориш. В залата има 41 платна от моите. Всъщност, за последните 11 месеца аз създадох 54, но една част от картините не са тук, тъй като вече са в новите си собственици и домовете им са в чужбина. На всички обаче, които притежават мои платна и за днешната изложба ми ги предоставиха, за да ги видят повече хора, искам да кажа огромно благодаря. На вашите платна има сложен знак сърце, защото повече са създадени специално за човека, който ги притежава. Сърцето ще остане там, докато се върнат обратно при собствениците си. На останалите картини няма знаци и са свободни. Ако някой в залата има желание да притежава такава картина, ще помоля да се обръщате към водещия в средата, да уточните реда и да я обозначите своевременно, защото току-що разбрах, че вече за една картина има сблъсък. Да я обозначите като заета и да уточним реда и начина на получаване, което ще се случи след като приключи изложбата. Няма по-подходящо място от залата на моята родна община Тунджа, казва Христа Киева и откри първата си самостоятелна изложба сред много приятели и колеги. Поздрави я и кметът на община Тунджа Георги Георгиев. Толкова и аз се развълнувах, че става опасно. Уважаеми гости на Таня Христа Киева и на днешното изключително вълнуващо културно събитие, на което нашата община Тунджа има честта да бъде домакин. Аз допреди една година си мислех, че от Таня по-добра в данъчните служби няма.
директор на дирекция и повече от 20 години Таня се занимава с това, да обезпечава почти половината собствени приходи на общината и да ръководи останалите хора, които имат тази нелека задача в нашата община. Тя и тази година докара данъчните приходи до 104% в момента. И винаги съм си мислил, че точно там е силата. Само че преди една година се оказва, че Таня е и изключителен талант. В друго направление. Днес аз преди всички вас разгледах тази изложба. За мен е чест, че имаме такива служители в общинска администрация. Тя е най-краткото определение за нея, че е луда за връзване. Не само в чисто служебните задължения явно, а и от това, което виждаме тук, че е нарисувала. Огромен талант, пък за мен е гордост, че работя с такива хора, а то значи, че може би служебната атмосфера предразполага разгръщането и на други таланти. Таня, честита годишнина, и снощи си говорихме по телефона, и сега преди малко имах възможност да поздравя от свое име, от името на всички колеги от ръководството на общината. Чудя се на какво още се способна. Убеден съм, че няма да спреш, а напротив, днес ти пожелах, може би, да услуши други техники. Няма да правя изкуствоведски анализ, защото не съм способен да го направя, но това не пречи ли, като един нормален човек, който се възхищава на красивото. Да ти кажа благодаря за всичкото това, което ми заобикаля чрез твоите произведения. Да ти пожелая здраве на теб и на твоите близки. Виждам огромното количество твои приятели. Почвам си мисля, че залата трябваше да изберем и по-голяма. Това е мястото, където се родиха по-голямата част от идеите ми. И господин Георгиев е прав, че това, че работя спокойно и имам привилегията да работя на място, което харесвам и обичам, е меко казано, ми дава възможност и време да творя. Благодаря, господин Георгиев. Успех в творчеството със сигурност ще има и втора и трета самостоятелна изложба.